Какво става, хора? Ние сме от The Forest Brothers и днес ще се разхождаме на уникалната горичка, така и казваме. Да, то тук на морската градина. Абонирайте се за канала с камбанката, за да не изпуснете още такива яки видеа, шортове и всякакви такива. Да, ето е горичката. Тя е толкова близо до града, буквално е там е морската градина. Хора, елате малко в тази част от прекрасната горичка. Защото там е корабът Горянин, останки от него. Ако искате сега за лято, ходите на море, отидете в Царево и разгледайте горичката, но срещнете и нас. От Царево няма нужда да ходи на море. Просто да дойде и да разгледа. Защото и ако има късмет, да ни види, да споговорим. Имаме и още един канал, който ще има линк долу в описанието за него. Ама по-скоро в коментарите, защото даже може и да няма хора, ще го тагна в описанието. Вижте натам колко е красиво. Ето го и корабът. Гледай, нека да си продължим разходката в гората. Айде! Ако искате да видите как изглеждам в момента, ето така. Хора, между другото не забравяйте да се абонирате. Ти вече напомни ми. Защото е яко. Ама нищо. Да не изпускате видеята. За сега целта ни е 20, 30 нещо, 50 абоната ни е целта. Добре, айде, но тук сме. Стъкло замърсява тук, тази гора между другото е много замърсявана. Сега ще ви покажем за какво стана въпрос. Тук имаме една пътечка така. Тук имаме цели 4 пътечки, на които да минем. Вие изберете не тази, не тази там. Ами ето тази, това пътче тук трябва да го видите. И там, сега ще ви покажем, ето вижте, някой си е изхвърлил опаковката, която ще вземем, вземя. Аз ще взема и така и нека почистим малко. Хора, помагайте на природата. Не си хвърляйте боклуците. Е така. Ей така къде ги падне. И ако е бананова, има гледка към морето. Или огурска от ябълка, да, можете, но многословието на мен за да не се вижда. Е така също има от някой си кубети. Е взел. Ето натам е едно много странно място, за най-смелите ходят там, ама има смъртен случай там, тъй че е опасно. Ето тук пак има опаковка. С тези опаковки. Това е кърпичка. Е да, ама нищо, пак е буковка. Гъби! Но те са отровни. Мисля, добре, айде да продължим. Хора, ако не дейте да ядете всякакви гъби, защото може да се натровите. Просто казвам го за начинащите, не за знаещите. Че тук ще падна. Еми стигаме в крайна сметка от тук на някакъв паметник. И да, това е видео.